Žena mi. E pa dobro de, ajde така. Dokaz ko дот у Америка не се пушило. Какво не се пуше? Пуше се, разтура се. Много ти обава бравакшу. И нечето на гостите ми Много даде. си ми личен. Да ти кажем, тази боя ти отговаря. Нейки ми портокаловата на тебе. Тая плава ти отговаря повече. Значи, ай, сега молам ти се. Не. Žena mi. Е па добро де, ajde така. Dokaz ko дот у Америка не се пушило. Какво не се пуше? Пуше се, разтура се. Много ти обава бравакшу. И нечето на гостите ми Много даде. си ми личен. Да ти кажем, тази боя ти отговаря. Нейки ми портокаловата на тебе. Тая плава ти отговаря повече. Значи, ай, сега молам ти се. Не.